Уважаеми дами и господа, не случайно от Дунавската столица на България, от най-европейския град на България, от града с най-много интелектуалци в България, тръгва Ред, законност и справедливост с своите номинации за кметове на областни центрове в Република България. Ние тръгваме от тук, защото имаме твърдата убеденост, че кандидата за кмет на Ред, законност и справедливост ще бъде новия кмет на град Русе. Ние считаме, че това, което се случва в страната през последните 2 години, ни дава основание да се считаме както за единствената опозиция в Република България, така и за единствената алтернатива. Ред, законност и справедливост е алтернатива на тази невиждана агресивност, на този невиждан примитивизъм в управлението на държавата. Алтернатива е на тази агресия, която доведе българския народ до поредната мизерия. Никога държавата не е управлявана от по-некадърни, по-необразовани и същевременно по-нагли хора. Всичко това се случва след като българския народ преди 2 години даде огромен вот на доверие за генерална промяна. Вместо генерална промяна всички станахме свидетели на генерална подмяна на обещанията. И аз съм убеден, че на тези президентски и местни избори нашия народ ще прояви присъщото си чувство за справедливост и с присъщата си мъдрост ще удари тежка плесница на тази самозабравила се политическа и мафиотска групировка ГЕРБ, която управлява страната през последните 2 години с методите на СИК, добре познати на Бойко Борисов от онова време. Ние считаме, уважаеми дами и господа, че трябва на агресията, на този стрес, който налага правителството, да бъде предложена принципно нова икономическа политика. Трябва да се премахне примката, която е хвърлена върху врата на българския бизнес. Трябва да се премахнат всички рекетьорски схеми от страна на държавната администрация. Държавната администрация, вместо да си върши работата, рекетира средните и дребни предприемачи и с това окончателно спря последните работещи фирми. Това правителство само за 2 години докара държавата до ръба на цялостен финансов колапс. В град Русе, съпоставимо с това, което се е случило миналата година по 2 време, покупателната способност на населението е паднала с 30%. Безработицата в Русе се е увеличила и реално е 15%, а не така, както обявяват от Министерството на Тотю Младенов. Тук само за 1 година са фалирали повече от 70 работещи фирми и предприятия. Освободени са повече от 7000 души само за последните 6 месеца. Всичко това показва, че в Русе има тотална икономическа и финансова стагнация. И тя е не по-малка в другите райони на страната. Това правителство дойде с обещание да увеличи доходите
на населението, но направи точно обратното. Ние считаме, че за да има реформи, трябва на първо място да се започне от корупцията. Това правителство не намали, а двойно и тройно увеличи корупцията. Корупцията стана начин за оцеляване на правителството на Бойко Борисов. Това е узаконена от държавата корупция със съдействието на монополите и олигарсите. Корупция, която няма аналог за последните 20 години, защото двигателите на корупцията директно се договарят с вътрешния министър и с министър-председателя. Затова, уважаеми дами и господа, Ред, законност и справедливост е единствената политическа партия, която е за нов модел на управление. За нас нов модел може да има само ако има нова конституция. Ние считаме, че с старата лукановска посткомунистическа конституция България не може да направи и крачка напред. Ще остане в блатото на политическата корупция и олигархичната демокрация ще продължи да властва. Затова ние единствено от Ред, законност и справедливост искаме радикална реформа, искаме нова конституция. И това нещо може да започне от най-висшия орган, от Народното събрание. Искаме депутатите от 240 да станат най-много 100 на брой. Искаме да паднат имунитетите на всички съдии, прокурори и депутати. Искаме в новата конституция да има мандатност. Най-много 2 мандата и всеки, който управлява, да си върви вкъщи. Ние искаме в новата българска конституция да се предвиди механизъм за освобождаване от всички изборни длъжности от избирателите, така както могат да избират, да могат и да отзовават. В противен случай депутати, общински съветници, кметове стават абсолютно недосегаеми. Ред, законност и справедливост е единствената политическа сила, която тръгва към президентските избори с много ясна и открита доктрина. Ние искаме нова българска конституция и в основата, основния жалон на новата българска конституция, това е президентска република от френски тип. Искаме президента да има повече правомощия. Така както получава вота на суверена, трябва да има реални правомощия. Правомощия, които да спрат това безвластие, да спрат това беззаконие, което цари 20 години. Искаме, уважаеми дами и господа, и нова икономическа доктрина за България. Ако Бойко Борисов беше малко по-образован и малко по-интелигентен екип имаше около него, на първо място трябваше да започне с държавната администрация и бюрокрация. Не може в България има над 450 000 души бюрократи. Няма нужда от такава тотална бюрокрация. Ред, законност и справедливост предлага поне 50% съкращение на тази тежка бюрокрация. Считаме, че са безмислени цели структури от държавното управление. Една от най-безмислените структури, това са областните администрации. Изобщо не са необходими на българския народ областни администрации, които харчат милиони на държавния бюджет. Няма нужда и трябва да бъдат премахнати. Освен това, в България има над 130 агенции. Половината от тях са паразитни структури и трябва да бъдат премахнати. По същия начин Ред, законност и справедливост счита, че трябва да бъдат
оптимизирани и структурите на местната власт. Аз съм убеден, че ГЕРБ отива да иска вота на българските граждани без да предложи абсолютно нищо. Затова ние, когато предлагаме нашите кандидати за кметове пред обществото, ще постъпим така, както няма да направи нито една политическа партия. На първо място, след като издигнем нашите кандидати за общински кметове, те ще разпишат програма с кратки 5, 7 до 10 точки. В програмата ще има конкретни срокове. И ако до съответния срок нашия избран кмет не изпълни това, което е подписал предварително, ще си подаде оставката. Всички наши кметове на областни центрове предварително пред обществото ще депозират своите оставки, заедно със своята управленска програма. Нито една друга партия няма да има смелостта да направи подобно нещо. Затова, уважаеми дами и господа, позволете ми лично, като лидер на Ред, законност и справедливост, да представя нашия кандидат за кмет на община Русе. Нашия кандидат за кмет на община Русе е инженер-магистър от Русенския университет. Има магистърска степен като икономист по финанси. 12 години е бил преподавател в Русенския университет Ангел Кънчев. Преподавал е по електротехника и електроника. Има над 20 научни публикации. Менеджер и собственик на фирми, управляващи инженерингова дейност. Общински съветник в момента в Икономическата комисия и Комисията по комунални дейности. Член на управителния съвет и политическия съвет на Ред, законност и справедливост. Бил е директор на дирекция инвестиционна дейност в община Русе. Позволете ми да представя инженер Пламен Янков Цветков. Позволете ми, дами и господа, да дам думата на Пламен Цветков за кратко слово. Благодаря.